Пробвай напади с кучето ти. Здравейте, аз съм Иво, един от основателите на Pet Vitamin House, най-якия зоомагазин във Варна. А това е Тори, той е на година и 2 месеца и е мъж, понеже много често ме питат дали това е женска, тъй като се казва Тори. И днеска ще правим нещо много интересно с него, да видим дали ще успеем. Трябва да направя 10 напада с Тори, като за да му привличам вниманието, ползвам един пастет Тори ела тук, който съм взел от Pet Vitamin House. Айде да почваме. Добре, почвам да правя нападите. 1, 2. Между другото, Тори тежи 10 кг. 3, 4, 5. Аз докато правя нападите, вие може да видите къде се намира нашия зоомагазин. И сега станаха 7, мисля, че 8. И да ни пустите на място 9, 10. Тори се спечели да изде целия пастет. Айде, ела сега да издем пастет. Ела! Айде бързо! А вие пишете в коментарите какво да е следващото нещо, което да опитам с моето куче, за да си заслужи отново такъв пастет. Както виждате, той много го харесва. Айде до скоро!